първата пратка от подготовката за Сейшелите вече пристигна от Филстар. Температурата там 30 градуса и без подходящо облекло, просто сте за никъде. Ето какво съм поръчал. Бяха малко по-прилежно взимати, но трябваше да ги тествам преди да ги взема. Буска на Коста с УВ защита. Ризата. Ризата е марка Snowbee. Пак така, която се проветрява отзад от гърба. Много, много готина материя с, с УВ фактор 30. Видим какво ще има в кутията. Задължително ръкавици и напръсник. При мамките там ще се от порядъка на 150, 200, 300 грама и трябва да имате задължително или ръкавици, или напръсник, а най-подходящо е и двете. Подготовката за Сейшелите тепърва започва. Отивам да тествам облеклото. Вече заприходихме и очилата с синьо стъкло, които са за открити води. Точно два дена преди да замина с добив с тях на Коста Делмар. Така че почти сме готови. Оставаме още малка част от приготовление. Готови. Предишни. Голяма част от въдиците, с които ще ловим, са на Тайлок Jigging Master. Серията е Made in Japan. Наистина изключително здрави въдици. Ще има джигинг въдици от тяхната серия. Ще има и въдици, които са за GT-та. Предишния път са извадили GT 20 кг с нея без проблем. Сега ще видим този път дали ще успеем да хванем такова. Другото, което ще вземем на лодката, са е тези гънсове. Ще успешни за туни, GT-та и други неща. Повечето от макарите, с които ще ловим, са на марката Kuroshio. Пак на Тайлок. Супер мощни, издържат ласъците на океанските монстри. Наистина доста здрава макара и за цената си няма аналог за този риболов. Това ще бъде част от екипировката, ще има още много други въдици, много други марки. Част от тях вече ви показах. Ще има една Daiwa Dogfight, но до нея трудно ще се доредим, защото ще е само една. Повечето ще ловим с Тайлок. Един бърз преглед на половината багаж, за който до момента съм подготвил. Ще ви преведа набързо, горе-долу да сте запознати. Порта вече казахме, тук са нещата, хардове, приставки за камери, водоустойчиви кейсове и така нататък. След това външни батерии, екшен камери, ще взема още един фотоапарат, още едно GoPro петица, което има стабилизатор. Така, дрехите, къси панталонки, добре един свитчер да се вземе, въпреки че е 30 градуса за летищата. Ни предупредиха, че климатиците са на макс, така че е добре да има и някаква връхна дреха. Бъфове, организатора подарява по един бъф. Така, за тези бузи вече ви казах, задължителни са просто за защита от слънцето. Примамки, взел съм някои от примамките, с които ходя в Гърция, едва ли ще ми послужат много, но все пак да имам нещо, ако ми се прииска да ловя, така да се каже, на White Ribos 30-40 грама. Иначе примамките ще са нещо от сорта на ето това тук. Момчетата в момента подготвят истинските примамки. Коле организира абсолютно всичко, въдици, такъми, не трябва да носите нищо, аз просто съм си взел някакви е така, колкото да не ходя без нищо. Има попари, какво ли не, ето може да видите как момчетата, ето може да видите как се подготвят момчетата. Така, другото, което трябва да си вземете задължително, да, говорихме за ръкавиците, напръсник, два чифта очила. Едните са с зелена леща, слизаме на острова може би два пъти. 20 евро е самото слизане до острова, острова е див,
така че нямаме кой знае каква работа. Там ще обикаляме около него по рифовете и ще ловим. Другите, които ще са ми повече от полза, са тези с синьо стъкло за открити води, две шапки и протеинови барчета. Протеинови барчета и малко изотоник, ако се дехидратирам. Доста риболова улисва и може да се дехидратирате доста бързо, така че е добре да имате да пиете доста вода. Някои други предпочетоха вместо изотоник да го заместят с водка и джин. Ето и нещо за комари. Не че в океана има комари, но не се знае около острова. За всеки случай съм взел и това. Общо взето това е. А, да. И един челник за всеки случай. Това е за сега, приятели. Пожелайте ми успех. Надявам се да направя много готини клипчета, така че се абонирайте, не изпускайте нищо. Ще стане нещо като сапунен сериал. Надявам се да има поне 8 серии. И накрая филм. Ае!